ти ли втория? Да, готов ли си да пускам? Да бе, аз съм го снимам. То къс ли е? Спре. Няма нищо чисто е, тя сега, аз съм подал да върши. Ако искаш, може да се качиш отгоре да опиташ. Аз го гледам. Не, аз не мога да кажа. Ако искаш да снимам отгоре без екран. Той е втори къс. Стане гаден записа, понеже олива по стъклото. Идеален е. Знаеш какво? Има вариант, ако искаш да ти отворя страницата, вратата до там. Спокойно бе, добре съм, всичко е наред, вижда И се. оттам ще го снимаш без стъкло. Спокойно. Там няма стигне въобще вода. Ма там пък е по-далеч. По-далече ме Еми, Това ще е помогна. стъклото, ще ти даде размазан. Бе, нищо няма да даде. Оттатъка може да види да си го снима, да си увеличи, да си го види, да си го снима на клип. Няма проблем.